Здравейте, уважаеми родители и гости на нашето онлайн училище. Аз съм доктор Янита Михайлова и съм кожен лекар. Днешната тема е по повод на слънчевите алергии. Тяхната поява, причините за появата им и препоръките, които можем да направим, за да се избегнат те. Какво представлява слънчевата алергия? Слънчевата алергия всъщност е един комплекс от състояния и заболявания, при които кожата реагира с зачервяване, сърбеж, появата на обриви и мехури след излагане на слънце. Това са група състояния, които могат да имат най-различни причини. Най-общо те могат да се обединят в три групи. Това са наследственото генетично предразположение при някои хора. На второ място това са тригерираните осложнени кожни прояви в резултат на контакт с медикаменти, субстанции, треви и други. И третата голяма група, това са кожни заболявания, предшестващи излагането на слънце, които се осложняват и влошават от излагането и от се появяват обриви. Тези три големи групи са разностранни по своята проява, но изискват основни препоръки, които са общи. На първо място ще се спрем на проявите на заболяванията. Какво представлява слънчевата алергия? Най-често това са проявата на обриви и чувствителност по изложените на слънце зони на кожата. Те се проявяват само по фотоизложените зони или по покритите с леки дреки части на тялото. Обикновено минути до часове след излагането на ултравиолетови лъчи. Какво е характерно за тези заболявания? Появява се зачервяване, сърбеж, малки дребни обриви, които могат да нараснат сърбящи до надсърбящи надигнати плаки. В редки случаи могат да се появят така наречените сухи прояви, само с зачервяване, нацепване, залющване, докървене и при по-тежките случаи появата на мехури или по-големите боли. Кои са предразполагащите фактори за появата на слънчеви алергии? Те са много, но на първо място има няколко основни групи. Това е расата. Характерно е, че бялата кожа, нежната, чувствителна, детска кожа е по-предразположена към проявата на слънчеви алергии. Особено характерно това е за ранната детска възраст, при младите, нежни, бели кожи, при хората с светли очи, с светла коса, хора, които лесно се зачервяват от слънцето. На второ място това са контакта с парфюми, с парфюмни композиции, които се съдържат във всички козметични средства. Контакта с треви, различни растения, които могат да индуцират проявата на слънчева алергия. Някои консерванти. Също така не трябва да се избягва и голямата група на лекарствено индуцираните фотодерматози. Това са лекарства, които при вътрешен прием или при намазване върху кожата, при външна употреба и при контакта с слънцето, могат да предизвикват локални реакции. Кои са основните заболявания, които се включват в групата на слънчевите алергии? Те са много, но така ще спомена някои от тях за ориентир на родителите по отношение на частотата, проявите на заболяването и какви са причините за тяхната реализация. Най-честото срещана проява на слънчева алергия, това е полиморфната светлинна ерупция. Много често срещано заболяване. Най-често в ранна пролет, лято, когато кожата започне да се разсъбичаме и откритите части на кожата вече са за първи път изложени на слънце. В какво се изразява? По откритите части или покритите с много леки дрехи зони на кожата се появяват силен сърбеж, зачервени пъпчици, надигнати, които могат да се слеят на места. Обикновено това е няколко часа след излагането на слънце до дни. Много характерна е проявата на полиморфната светлинна ерупция при рязко излагане на слънце. Тоест, ако човек живее в зона, в която няма интензивно слънчево излагане, отиде на море, на плаж и първият ден още започне
интензивно излагане на слънце няколко часа. Това рязко излагане на слънце се явява основен стрес за кожата и буквално ден-два по-късно се появяват тези интензивни обриви, изключително неприятни и дискомфортни. Основната причина, която е за появата на полиморфната светлинна ерупция, се считат UV-лъчите, UV-спектъра от слънчевото лъчение. В съвременните слънцезащитни средства, кремове, спрейове, има доста висока степен на UV-А защита, така че могат да бъдат подбирани продукти с много висока степен, за да се избегне евентуално в последващи години или последващо ходене на море този изключително неприятен обрив. Среща се както при малки деца, така и при по-големи деца, така и при възрастни. Специално внимание искам да обърна на слънчевата уртикария. За нея е характерно появата на уртики. Това са надигнати, силно сърбящи, така наречените хроли или плюски, както се казва по-народному, които се появяват по изложените части, минути до час. Силно сърбящи, надигнати с оток до степен на болка. Те могат да ангажират всички части на тялото, да се появят включително по лицето, по устните, по ушите, по фотоизложените участъци. При тях трябва много бърза реакция, обикновено се налага и по-интензивно лечение. Искам да се спра и на едно заболяване, което е много характерно при малки деца. Това е така нареченото актинично прурино. Проявява се при деца в фотоизложените участъци, много често по предмишниците, по кръчетата. Характерно е с силно сърбящи пъпчици, които могат да бъдат и с везикули, с мехурчета. Много характерно за децата е появата на такива везикули, на такива мехурчета по ушните мити. Те преминават, разбира се, след съответното лечение, като трябва да се избягва силното им разпространение, да се лекуват адекватно, тъй като могат да оставят белези на засегнатите участъци. Голяма група заболявания, които са много важни при контакта ни с слънцето, това са така наречените фотоиндуцирани медикаментозни дерматози. Специално внимание обръщам на майките при употребата на каквито и да било лекарства, хранителни добавки или средства за външна употреба, кремове, лосиони, четете съдържанието. При употребата на лекарства много е важно да се обърне внимание дали има провокация, евентуално дали това лекарство би могло да взаимодейства със слънцето и да се избягва излагането на слънце на детето. Същото важи и за локалните средства, както и за употребата на парфюмни композиции и консерванти в локалните средства, в козметиката. Тъй като, особено при по-големите деца, които вече използват повече козметика, момиченците използват лакове за ногти, гланцове за устни, сенки детски, буй за кожа, знаете, партитата и детските рождени дни, любимо занимание – рисуването. Трябва да се обръща внимание дали децата ще бъдат изложени на слънце след това. Тъй като много често по-чувствителните кожи могат да реагират към някои от съставките. Трябва да бъдат подбирани продукти, които са хипоалергени, изчистени, без парфюмни композиции, като при риск от, както казах, някои от боичките, просто да бъде избягване излагането на слънце на детето. Едно рядко генетично заболяване, което е интересно, тъй като то се проявява в много ранна детска възраст и бих искала да обърна внимание на него специално, е ксеродерма пигментозум. Това е генетично заболяване, генетичен проблем, който се изразява с повишена чувствителност на кожата към слънцето. От най-ранна детска възраст, при минимално излагане на слънчеви лъчи, кожата реагира с изключително бурни реакции, изгаряне с появата на мехури, които в последствие оставят пигментации. Трябва да се обърне внимание, за да може евентуално да се диагностицира. Диагноза при това заболяване става чрез генетичен анализ и кожна биопсия.
Разбира се, лечението е избягване от слънце. Избягване на слънце. Така, казахме кои са рисковите фактори за проявата. В най-общи линии, каква е проявата, кожните прояви при чувствителност към слънцето? На първо място това е след излагане на слънце, появата на сърбеж, появата на обриви, които са най-често по фотоизложените участъци, тези, които са били откритите части на тялото, кръчета, ръчички, деколте, лице, уши, горната част на гърба на врата. Появяват се пъпки, които могат да прераснат в плаки, които могат да се слеят в по-големи зачервени сърбящи обриви. Могат да се появят мехури до по-големи були, които са по-хлабави. По-рядко се появяват така наречените сухи обриви, които са с зачервяване, залющване, нацепване и поява на кървене. Какво трябва да правим? Кои случаи налагат намесата на лекар и в кои случаи можем да се справим сами? Обикновено голяма част от групата на слънчевите алергии и кожните прояви преминават след спиране и излагането на слънце и неколкодневно използване на хидратиращи кремове. В по-леките случаи, които са с зачервяване, леки обривчета, родителите могат да се справят сами. В по-тежките случаи обаче, когато имаме изразени обриви, които обхващат цялото тяло, могат да се проявят с обща симптоматика, появата на мехури, задължително трябва да бъде потърсено съдействието на лекар и по-специално на педиатър или на кожен лекар. Те налагат вече използването на противовъзпалителни средства, на кортикостероидни препарати, локално или през устата. А в по-тежките случаи, които са хронични, които продължават, независимо от спирането и излагането на слънце, се налагат и по-сериозно лечение. В най-общите случаи, какво можем да направим? Кои са факторите, които позволяват тези неща да не се случат на нашите деца и на нас? На първо място, трябва да се избягва излагането на слънце в най-интензивните часове на ултравиолетово облъчване. Това са обикновено между 10 и 16 часа. Т.е. плажът и разходките е желателно да бъдат преди 10 сутринта и след 4 след обяд. При малките деца носенето на шапка, да бъдат покрити частите на тялото с много леки материи, през които кожата може да диша, но същевременно е защитена от прякото въздействие на ултравиолетовите лъчи. Специални вече материи има изградени последните години, които са с слънцезащитни фактори. При малки деца, които отиват на море и се предполага, че ще бъдат изложени по-дълго време на слънце, знаете, децата трудно излизат от водата и тъй като морската вода измива и водата от басейните измива слънцезащитния фактор, могат да бъдат използвани тези специални дрешки, които са с вградена ултравиолетова защита. Има вече такива цели комплекти с дълги ръкави, с дълги кръчоли, които могат да бъдат използвани и с висок слънцезащитен фактор. Те имат добра степен на слънцезащита, като не трябва да се забравя, че лицето, шията, ръцете, кръчетата трябва да бъдат намазани допълнително с специално предназначен за деца висок слънцезащитен фактор. Задължително е използването на шапка и силно препоръчително, когато децата, разбира се, ги носят, е използването на слънчеви очила. Не забравяйте слънчевите очила и при много малките деца, заради увреждащото въздействие на УВ-лъчите върху очите. Какво друго може да бъде направено? Използването, както споменах, на слънцезащитни кремове. Слънцезащитните кремове трябва да бъдат нанасени непосредствено преди отиването на плаж, както и подновяването на всеки 2 часа. Какво е важно да гледаме в детските слънцезащитни кремове? Както казах, една от най-честите прояви на слънчевата алергия, това е полиморфната светлинна ерупция, която в големия си процент от случаите се предизвиква от УВА лъчите.
Гледайте какво пише на слънцезащитните кремове. Големите фирми, съвременните фирми вече обръщат особено внимание на УВА защитата. Тя трябва да бъде във висока степен и да бъде означена върху етикета на съответния слънцезащитен продукт. Задължително е използването на слънце на хидратиращи кремове след излагането на слънце и така наречените aftersun продукти, които имат добра протективна роля и предпазват и успокояват кожата от евентуална по-интензивна реакция. Какви тестове са необходими на лекарите, които да така в задочняване на диагнозата, ако се налага допълнително изследване в областта на фотодерматозите и слънчевите алергии. А както казахме, обикновено един оглед на кожата с преценяване на ситуацията, с така подробна анамнеза и въпроси към родителите са достатъчни за поставяне на точната диагноза. В някои случаи обаче, когато обривите продължават, рецидивират, въпреки препоръките, които споменах преди малко, се налага така нареченото фототестуване. Фототестуването представлява тест към специфични дължини на ултравиолетовата светлина. УВ спектъра, знаете, се състои от УВА и УВБ лъчи, които влияят на нашата кожа. Разделянето на УВА лъчите на отделни фракции позволява да се установи към кой точно спектър на УВА лъчите е чувствителен човек и съответно да се вземат мерки за неговото избягване с съответно слънцезащитни продукти. Други тестове, които могат да се наложат, е така наречените фотокожно тестуване. Това се налага, когато се използват дълго време някакви субстанции, медикаменти или при неизяснена причина за появата на фотоалергии. Тогава се налага съответна субстанция върху кожата и тя се облъчва с спектър от видимата или от ултравиолетовата светлина. Ако тази субстанция даде реакция, съответно комбинацията на тази субстанция с ултравиолетовите лъчи предизвиква вашата слънчева алергия. Това могат да бъдат битови алергени, могат да бъдат дезинфектанти, почистващи препарати, козметични продукти, дори слънцезащитни продукти, могат да бъдат медикаменти. Отново споменавам, при приема, особено вътрешното лечение с медикаменти, трябва да бъдете особено внимателни. Нещо, което може би пропуснаха, то е честа проява на фоточувствителност. Това е така наречения фитофотодерматит или берлодерматит. Много често децата играят по къси панталони, по къси ръкави в градината или на поляната. Има растения, които сами по себе си не предизвикват обриви по кожата, но контакта с тях и последващото излагане на слънце правят изключително неприятни и такива фигурирани слънчеви дерматити, които могат да бъдат доста неприятни с мехури, с були, с силен сърбеж. Има растения, които със своите вълсинки въздействат по този начин и желателно е при игра в градината и на открито детето да бъде с дълги панталони, за да няма риск от контакта с различни треви. Такива растения са, например, домата, смокинята, лайм, по принцип, също е такова фотосензитивен продукт. Има и други, особено сред дивите треви, които могат да реагират по този начин. Така че имайте в предвид, при игра в градината или на открито на поляната, когато сте на пикник, детето да бъде с дълги панталони, за да няма контакт на кожата с различни треви. Както казахме, фототестуване, фотокожно тестуване и когато става въпрос за заболяване, за което имаме съмнение, че може да има генетична компонента, т.е. наследственост, както е при порфирите, както е при
сиродермопигментозно. Тогава се налагат допълнителни кръвни тестове и, разбира се, вземането на кожна биопсия за ранно установяване и предпазване от увреждащото въздействие на увелачите. В обобщение искам да кажа няколко основни принципа. Излагането на слънце, особено на малките деца, трябва да става много умерено. Използвайте детски продукти. Особено внимание държа да се отбележат. Трябва да се обръща на механичната слънчева защита. Особено при малките бебета, които са неподвижни. Това са шапки, покриване с УВ, покривала и УВ, чадърчета на количките, спането на децата на сянка, покриване на самите колички с пелена, използването на ултравиолет, използването на слънцезащитни кремове, откритите части на тялото, които са предназначени за бебета, за новородени. При децата, които са активни, вече са в движение, по възможност слънчеви очила, шапка, дрешки с широки ръкави, които да покриват кръчетите, ръчичките. Слънцезащитата да се подновява на 2 часа. При ходене на плаж и на открито да се избягват часовете между 10 и 16 часа през летния сезон. По възможност детето да играе на сянка. Използването на слънцезащита, отново повтарям, да бъде цялото тяло, всички открити зони да бъдат покрити и да се подновява адекватно, особено когато имат контакт с вода. Имайте предвид, че голяма част от слънцезащитните кремове, които познаваме, са написани 24 часа водоустойчиви и така нататък. Разчитайте на повторяемостта. Разчитайте на това, че адекватно и достатъчно като количество сте намазали детето, за да бъде то наистина защитено. И при първи симптоми на някакво претопляне или на зачервяване на кожата или някоя реакция, трябва да се избягва излагането на слънце. Дори е желателно в рамките на няколко дни, тъй като вече стресираната кожа има нужда да се възстанови. Използването на хладен душ, внимателно подсушаване и хидратиращи, успокояващи лосиони и кремове е достатъчно при една лека форма избягването на слънце да бъде успокоена кожата. Какви въпроси най-често аз като лекар срещам в моята практика? Аз обърнах внимание на някои от тях. От каква възраст да бъдат използвани слънцезащитните кремове? Както казах, от най-ранна детска възраст. При малките бебета се разчита повече на механичната защита, т.е. на покриването, избягването на ултравиолетовите лъчи. При децата, които са вече по-активни в седнало положение, опитват се да ходят, трябва да бъдат използвани и кремове. Ограничено излагане на слънце, особено в слънчевите часове. Това е моята препоръка към майките. Особено важно е да се внимава, когато детето за първи път е на море. Пазете кожата, за да може да бъде тя здрава и красива през целия живот на вашето дете. Благодаря ви за вниманието.